И здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как да си направите клан в Steam. Отивате първо тук, ако няма My Profile, отивате на Павел, на името, което ви е в профила на Steam, и цъкате Groups. Тъй като аз съм създал вече един, ще трябва да цъкнете Create a New Group. Тук пише името, тук си пише името, тук това е нещо като клан так, но просто, нали. И тук вече пишете линка, в който, ако нямате линк, трябва да отидете в самия Steam. Нали, тук трябва да си го направите и от самата ви почта трябва да сложите един код, за да влезете. И така ще ви бъде името на Steam-а и тук слагате това нещо, цъкате това, криете, създавате групата и после има още някои въпроси, които трябва да ги отговорите бързо и лесно. Същото е много лесно, трябва само да направите Team Tag и въпроси и отговори, общо взето е това. И трябва да сложите снимка. Ами, само това беше сега от мен за това създаване на клан. И също така трябва да създадете този клан в зависи на коя игра искате и там поставяте. Аз съм поставил на CSGO. Надявам се да ви е помогнал и да ви е харесал клипа. Ако нещо не сте го разбрали, пишете отдолу в коментарите, аз да направя още един нов с абсолютно всичко да ви покажа. Довиждане. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте и дайте едно пръстче нагоре.